не са от най-сигурните, както може би сте наясно. Вече става по-хладно, хората вече се насочват към малко по-топли дестинации, тъй като всички търсиме плаж и спокойствие и топлина през зимата. Как, както казахме, с полети от Варна и от София. Първият от хотелите, който ще представим, е хотелът Astir Beach, 4-звезден хотел с изключително високо качество. А по вътрешната категоризация, с която се опитваме да наложим, хотел говорим премиум, тъй като наистина един от добрите хотели, които предлагаме. А по-голямата част от хотелите, тук отваряме една скоба от хотелите ни, се намират в северната част на острова и се намират източно от столицата Ираклион. Този хотел се намира в така сравнително добре известния ви, предполагам, район Херсон Исус, сравнително наскоро реновиран през 2018 година. В близост до плаж, като плажа се намира на около 150 метра от основната част на основната база на самия хотел. Около 180 добре заведени стаи. Един от честите въпроси, които излизат във връзка с интернета по хотелите. Тук на територията на целия хотел, включая и в стаите, има Wi-Fi с сравнително добро качество, но трябва да се има предвид, че тъй като все по-често и по-често получаваме въпроси и запитвания, а ще мога ли да работя през този интернет, тъй като доста хора заминават на почивка в кавички, но същевременно, тъй като повечето вече сме ала home office и може да работиме отдалечено от основния ни офис, се опитват да работят там, може да се опитат, но разбира се, трябва да имате предвид, че когато към един сигнал се вържат 100, 200, 300 човека, качеството и силата на самата връзка пада значително. А самия хотел разполага и с доста богат спа център, който разбира се е срещу допълнително заплащане. Тук виждаме малко снимки от самия хотел, построен в нов стилно изпълнение с няколко големи басейни, около тях чадъри, шезлонги, включени в цената, като кърпите се заплащат допълнително. Хотела разполага с три бара и един основен ресторант, където се сервират закуска, обяд и вечеря. Следващия хотел, който предлагаме, това е хотел Blue Bay Resort, отново 4 звезди, отново с категоризацията премиум. Като тук е важно да споменем за този хотел, че той е единственият от предлаганите ни хотели на Крит, който се намира на запад от столицата Ираклион, така да е отдалечен от другите хотели, които предлагаме. На около 23 км се намира от самата столица, така че един изключително бърз трансфер след краткия чартерен полет. Реновиран 2019 година, намира се на първа линия, разполага с 6 басейна, чадъри на плажа и около басейните, като и тук кърпите се доплащат. Отново разполага с Wi-Fi в стаите и в общите части на хотела, като хотела се предлага на изхранване тип All-Inclusive, като All-Inclusive тук е от 10 сутринта до 11 вечерта, не както е на повечето места до 12 вечерта. Добре да се спомене, за да не са изненадани самите клиенти, като в момента сме пуснали запитване към нашите партньори и по абсолютно всички дестинации и всички, за абсолютно всички хотели ще качим All-Inclusive концепциите им, като се надяваме в рамките на седмица-две това нещо да бъде вече факт. Малко снимки от самият хотел. Виждате изключително хубави, широки стаи, чадъри, шезлонги.
Към момента, да, няма да се предлагат хотели в районите на Ретино и Ханя, като постоянно търсиме добри, как да кажа, добри хотели, за да разширим портфолиото си по дестинацията, но към момента гледаме да не предлагаме 20 хотела, от които 5 да са окей, останалите 15 да са съмнително качество, тъй като същевременно гледаме и ценовите нива да са на добро ниво. В процеса на сезона най-вероятно ще добавим и още хотели. Но към момента гледаме хотелите ни да са ситуирани в един район с гледна точка по-лесно обслужване, по-кратки трансфери, не да комбинираме два хотела, които са на по 40-50 км един от друг. От тази гледна точка сме избрали тези основни 5 хотела и вече ще разширяваме около тях. След тях по-скоро. Тео, извинявай, че те прекъсвам. Мисля, че има някакво ограничение на присъстващите в презентацията. Има доста запитвания, че не могат да се логнат. Дали можеш да погледнеш? Сега ще погледна. За момент ще спра шера и ще видя какъв е проблемът, тъй като не би следвало да има такова ограничение.